как да звучим като Слави! The Clash! Шегувам се, разбира се. Трифонов! За инструментала ни трябва Куку Бенд. Почваме с Евгений Димитров, маестрото. Няма как и без професор Илия Илиев на кларинета. Добавяме и на китарата по-добре Цветан Недялков. Задължително трябва да включим и ангелския глас на Деси Добрева, в случая мен като Деси Добрева. Изключително характерни са и перкусионните елементи в песните на Слави, в изпълнение на Калин Вельов, например. И не на последно място, какво е Слави без Годжи? За текста. Слави е изключително емоционален човек и под една или друга форма почти винаги пее за любов. Движен от чувствата си, той понякога прави грешни решения, като например да си падне по кофти жена или да влезе в политиката. Какво може да ви причини една жена? Сега Слави ще изпее за вас и само заради вас.